На лагерите на Young Life ние даваме най-доброто от себе си, за да могат тинейджерите да имат една невероятна седмица. Лагерът на Young Life беше най-страхотната седмица в живота. Сериозно. Отиваш на лагера и там се срещаш с много нови хора от различни градове. Миналата година създадох много близки приятелства. Програмата беше много забавна. Говорителят също беше такъв. Понякога забавен, понякога сериозен. Но наистина ме накара да се замисля. Говорителят ни разказа за християнската вяра и се отнасяше с уважение към всеки. Наистина ме накара да се замисля. След това поговорихме на тази тема с приятелите и лидера ми. Сближихме се изключително много. Нямам търпение да отида на лагера това лято.